Здрасти, YouTube, аз съм Kiko22 и тук е Стойо. Кажи нещо, Неговия чанел ще го има в обяснението. Та, къде отиде, бе, Стойо? На спална. Това е DangerCraft и тук Стойо се е развивал, както изглежда, след една година. Ама се е развивал малко по-малко. Нали, Стойо? Да. Аз чудя къде отишла печката, тя е за другия чест. Спална там. Да дойда на спална, само да си направя някакъв меч, че тук оунера, как си е излезнал с тия брони, аз не знам. Отде за малко да ме килне. Тебе? Без малко. Ще ядям някакви ябълка така. Ще взема 16 ябълки и това е. Как ми лагна, де? Взех диаманти, те се върнаха в честа. Взех ябълки, пък ми се отвори крафтинг тейбъла. Така е, като съм на село още. Сега. Направих си меча и идвам. Аз съм тук, между другото. Той аз на... Ей го, Стойо. Я се виж при камерата, е. Ела да се снимаме, бе. Чакай. Ела точно в нашата нова модерна къщичка. Обърни се, бе. Какво ми гледаш, газа? Ето. Стоя с някакви оранжеви очи. Аз със синьото око. Как ли да се кръстим? Франк синьото око и Джейк оранжевото. Та тук в този сървър одея видях една жена, която се огъзи на един. Имаш ли някакви въглища изобщо, е? Имаш диаманти, имаш злато, имаш айрън, само въглища, които са най-лесни. Въглища. Въглища в старата ти къщичка или в ендър честа на спална. Нали? Чай да си оставя едно диамантче в честа. Та ако умра да не ми го вземат. Ще дойдеш ли на спална? Или ще седиш? Ей го. Та... Ей, хайде да си изкарам парички, бе. Играл съм от 48 минути, да видя колко пари е. 77. Имам 1010 $. Ти си играл колко време? Да, знам от една седмица, ако играя тук. Знаеш ли, как може да си направим enchanting table? Трябва ни обсидиан, книга. Какво друго? Диамант. 2 диаманта ли бяха? Май да. Колко обсидиан? 4 мислиш. 4 обсидиан, 2 диаманта, 1 книжка. И 1 диамант мисля, че беше и 2 обсидиана или 4. Не съм сигурен. Те сега направят лакшоп. Ей, готова Макс, където де искаше да се бия, ми го убих. Правеше ми се на голямото прокъте на 2 сърчица с един лък изпотрошен. Ела ми, бе. Тук идваше да се правят на голямата работа някой. Както гледате, той само ме дразни, иска да го убия. На, да го лапаш. Ти е друга, Къде отиде този гей, бе? Този гей няма да ни отива в къщичката, бе. Как къщата? На път за къщата, бе. На къст за пъщата, бе.
Ай, че тук отзад един с диаманти ме стреля. Хелп. Бъгнах. Бъгнах. Диамантите ме стрелят. Диамантите. Ей, то ще щупи телевизора. Колко сърчица си, аз трябваше да си взема полшенка. Все тая, не ми се върви до холма. Ей, това къпсън ни е на един удар. Дори с ръчичка. Бах ти спида, човек. Спидхак. Той е Jedi Спидхак. Не му вярвайте, и в Майнкрафт, и в CS лъжи за световно. Ял съм стрели, да бе. То се и сега използва хака безкрайни стрели. Използва хака Jedi Speedhack, който не знаех, че го има в Майнкрафт. Той с брадвичката иска да се бие, а то с кабел слънчето. Гледаш ли го е, Стойо? Великата битка на брадвата и на Стоун. То Стойо остана без думи вече. Нали? Какъв е то скаретрети? Това май е Олнера. Ма на теб, Брях ли го? Алекс. Ти се мога да им дирам. Къпса, не мами на ПП. С диамантения меч да те скъсам. Да ти скъсам броните. Не знаех, че толкова лесно можеш да убиеш някого. Дали? Тос не знае, че съм за него, Не съм голям продия. Одай, като те гледам, видях как убия един с лъка. Сам го застреля и... И че имам много. Що си взех изобщо кит юзера, е? Аз имам диаманти, защо ми са айрончета? Так. Ще дойдеш ли на кулата да ги трепим оттам? Ай. На коя кула? Тая от дясно или от ляво? За дясно, че съм там. Ти къде искаш да... С тебе! Да не те отрепят, аз съм с диамантите. Оцеля... Фак, само да не ме оцелят! Фак. Нямам лък, да знаеш. О, фак. Ай, аз съм в куличката, е. Free arrow. What the fuck? Трябва да ти дам малко стрелички. Ще се качиш ли на кулата? Водата. Качи се, да ти дам малко подаръчета. То на спауна няма тъпа. Заедно в друго време. Ей, чакай, Стойо! Подаръче! Кажи. Видя ли колко стрели? Вземи стрелите! Колко са? Един стак и... Иначе бях взел два, ама някой си е взел. А чакай, два стака. Аз нали съм ютубър, що не мога да взема ютубърките, бе? Те са го измислили някой супер тъпо. Ей, преди аз имах такъв скин на слейма, но си го смених. Чай да видя сега колко пари. Добре. 5 минути откакто съм взел пари, сега съм взел $82. Тра-ля-ля. Що не си взема един лък с стреличка и не отида до кулата, за да си взема стрелички? Как ма запали с тази братва? Какво имат братите, бати enchantment? И аз искам админ. И аз искам, ама. Или кит там нещо на админитики, така биш. Добре, за какво следят? Що не стрелят като някакви... Вземи ми айтамите, умрях! От някакъв. Голямото проса, бе! Нупче ще ме убие с глок. О, взехте ябълките, между другото май 3 ябълки. Да, 3 ябълки. Бяха 8 или 7. О, хей, гащите. Фак! Взех ги!
Гледай, какво просам с гащи, бе! Той ти префърли меча. Та пак, ще се прибирам в холма, че тук админа помага вече. Олнера, де. Да си хапна саламче. А тази тъпата да ти те пуска да... От колко време вече снимаме? Май 11 минути? Мале. Да изиграем една последна битка, аз срещу тебе. За връщане на айтъми. Аз айтемите не си дискам това. Ще ги има. Айде да построим другия епизод някаква кула. Наблюдателница. Добре. Това беше всичко от нас с Стойчо. Ай, чао. Лъжай. Кажи чао, бе. Чао.